В името на Отца и Сина и Светия Дух, Ваши Преосвещенства, честни отци, обични в Господа, брати и сестри, след като вчерашния ден Светата Църква тържествено отбеляза празника Педесятница, слизането на Светия Дух върху светите апостоли и всички събития, свързани с това слизане, защото знаем, че освен това така силно впечатляващо слизане на Дух Свети с силен шум, като от силен вятър, с огнени езици, които се спряха на всеки един от апостолите, сме свидетели чрез песнопенията и четенията във вчерашния ден и на всички други чудеса, които се случиха. Светите апостоли проговориха чужди езици, смело излязаха по улиците и проповядваха Господа Иисуса Христа. Бяха още тогава заплашвани да мълчат, бяха обвинявани, че са се опили със сладко вино, но нищо не беше в състояние да ги спре да започнат своята благовестническа апостолска дейност. И то благодарение на Светия Дух, който слезе върху тях и ги изпълни. Този Свети Дух, който Господ Иисус Христос обеща на светите апостоли, че ще им изпрати утешител, който ще ги научи и какво да говорят и какво да правят. Този Свети Дух, който църквата е отредила след деня на празника Педесятница, тържествено да отбелязваме и честваме в храмовете Господни. Този Свети Дух, който Господ Иисус Христос не даде само на светите апостоли, а чрез тях и ръковъзлагане на всички последващи епископи и иереи и дякони на Светата Църква. Този Свети Дух, който получава всеки един от нас в таинството кръщение, знаем, че и таинството миропомазание, на което таинство чрез миропомазване се произнасят и формулните думи печат дара Духа Светаго, т.е. печата на дара на Светия Дух, което получава всеки след като получи кръщение и стане член на едната Света Вселенска и Апостолска Църква. Този Свети Дух, който ние получили, обаче трябва да пазим и съхраняваме подобаващо, защото ние трябва да бъдем жилища на Светия Дух. Но жилището на Светия Дух трябва да бъде чисто от грях и беззаконие. Жилището на Светия Дух трябва да бъде изтъкано от добродетели, от добри дела и от вяра в Господа Иисуса Христа, както и любов към Бога и към ближни. И тогава само този Дух Свети ще бъде съхранен във всеки един от нас, ще действа в нас, ще ни освещава, ще ни просвещава и ще ни наставлява по пътя към Царството Божие. Тогава този Свети Дух, подобно на светите апостоли, ще действа така, че ние наистина да бъдем Господни следовници, да изповядваме смело своята вяра, да не се срамуваме от нея, да я пазим обаче в чистота и пълнота. Защото не само в първите векове знаем, че се посегаше на чистотата на Христовата вяра. Появиха се множество лъжеучители, лъжеучения, с които дявола се стремеше да откъсне колкото може повече от членовете на Светата Христова Църква и да ги отдалечи от нея и от своето спасение. Но знаем, че още светите апостоли и след това и техните последователи, архиереи и иереи, са се борели именно за това, да разпространят вярата Христова така, каквато им е дадена от самия Господ и Спасител Иисус Христос и тя да бъде запазена в такава чистота до наши дни. И за това в
този ден ние трябва да отправим своите горещи молитви към Светия Дух, да ни изпълни, да ни просвещава и освещава, да ни учи, да вървиме и да бъдем достойни Христови ученици и следовници. Защото само чрез действието на Светия Дух в нас, ние ще можем да бъдем нови твари в Христа Исус, ще можем да преодолеем изпитанията, изкушенията и примките на лукавия и да вървиме по пътя, който Господ Исус Христос ни начерта със Своето учение. Затова нека и в днешния ден се молим Светия Дух да ни изпълни, да ни просвещава и да ни учи, а ние пък от своя страна да си обещаем и да се стремим да бъдем наистина достойни, доколкото може според нашите човешки сили, жилища на Светия Дух. И трябва да знаем, че Господ, виждайки нашето старание, нашето желание и стремеж, ще ни дарува преизобилната си благодат, ще ни дарува своята помощ и подкрепа, за да живееме в Христа, да изпълняваме заповедите Господни и да се изпълваме с Дух Свети, който да действа вътре в нас. В днешния ден да отправим своите молитви и към Свети Йоан Пророк, Претеча и Кръстител Господен. Този, за когото Господ Иисус Христос каза, че няма по-велик между родените от жена от Йоанна Кръстител. Ето, сам Господ Иисус Христос с какви думи говори за Свети Йоан. Той говори още, че изпраща и своя ангел, който да прави пътя му в света. Не случайно се и рисува, изобразява с ангелски крила Свети Йоан Кръстител. А днес ние празнуваме и неговото рождение. Рождението на този, който е най-велик между човеците. Този, който е най-заслужил и е похвален от самия Господ Иисус Христос и наречен ангел. Затова, нека в днешния ден намерим време за молитви към Него, защото Той, бидейки посочен като най-велик между човеците, и то най-велик по служба, а най-велик по подвизи и по действия, които извърши, със своя праведен живот, Той се удостои да кръсти Господ Иисус Христос във водите на река Йордан. Той се удостои да бъде предтеча, удостои се да подготви пътя Господен и се удостои с мъченически венец, бивайки изобличител на самия цар за неговия неправеден живот. Така че нека днешния ден и той ни бъде помощник и по неговите молитви и застъпничество Божието благословение и неговата милост да бъде върху всички.